Днес ще сменяме сепаратор на този Мерцедес. Това е новия сепаратор. Той седи ето тук под тази капачка. За тази цел трябва да махнем смукателите. Махаме този мъркоч. Развиваме всичките тези болтове на тези смукатели. Отзад тук има още 3 или 4, ако не се лъжа, бяха 3 болта. Смукателите падат. Тук също има болчета. Махаме смукателите, махаме този капак навсякъде с болтовете, където се открият. И ще видим как точно се сваля. Не мисля, че е нещо сложно. Понеже видяхме масло, омасление по-скоро във въздушната система. Турбината вече е прегледана. Другия вариант, от който може да се получи това да влиза масло, е този сепаратор. Той трябва да задържа маслото в двигателя. През него минават изпаренията. Така че, когато той бъгне, започва да пуска и масло във въздушната система, а от него, сега вижда ли се, от него въздуха влиза точно преди турбината. Така, има някакъв сензор там. Влиза преди турбината, ако той започне да припуска масло, вкарва обратно въздух с масло в турбото, в смукателите и започва да влиза масло в двигателя. Вече свалихме абсолютно всичко и открихме сепаратора. Ето го. Махате 4 болта и този мъркуч го дръпвате назад. Сменяте, слагате новия, завивате, слагате мъркуч. Е така. Наложи се да махнем и задната част, към която се свързват колекторите. Тя е хваната с 2 болта ето тук. От задния край се стига и се сваляте, защото горния капак, който е над сепаратора, не може да се махне без да махнем това нещо. Когато го изкарваме в задния край, запъва на тази планка, така че се налага тук в левия край да развием един от болтовете. Малко сме го лабили, колкото да мъртнем планката назад и капака да излезе. И всичко се открива и спокойно можете да смените сепаратора.